Действащото до сега ембарго за промяна на собствеността е заради факта, че сградата е възстановена и преобразувана в музей на религиите по проект финансиран от оперативна програма регионално развитие на стоеност 2 милиона и 370 хиляди лева с бенефициент Министерство на културата. По правилата за управление на европейски проекти, Министерството е длъжно 5 години да управлява и експлоатира обекта, като няма право да го продава, преобразува и прехвърля. Въпреки направените постъпки от общината да бъде прехвърлена собствеността, това не се случи. При всяка общинска инициатива, свързана с обекта, се изисква писмено разрешение от собственик. Проблемът може да се реши, ако общината стартира процедура по прехвърляне на имота. Трябва да се ликвидират неотстранените от строителите пропуски, дренаж на сградата, за да не се стича водата от площадното пространство в сградата на комплекса. Културното министерство не е осигурило и средства за охрана на обект. Тя е поета от общината, въпреки че това не е нейно задължение. За изминалите пет години с министерско разрешение в Музея на религиите се откриха няколко чуждестранни изложби, състояха се концерти и други културни прояви.